Здравейте, ние сме лазърки и сега ще отидем да благословим къщите. Ами Коля Костадин къде ходиш горе, доле, доле, горе, по-загоре имаше смирно поле, има, нема доста без. Добър ден! За какво искате да ви попеем? За момата, за Ергена, за къщата или за пчелицата? Ами нямаме мома и Ерген, нямаме за къщата. Добре. Поглика, майчина отмяна, студена водица, рано донесена, постренда филтрена, шума нападала, койче да я бере, на наше я бере, чиче да се жени, момаче да води, тънката висока, белата червена, малко чернока. Вие ни пяхте, сега и време аз да ви нагостя. Това е за теб, а това е за теб. И другата година да дойдете и да ме посетите. Ще дойдем с удоволствие. Довиждане! Чао, чао!